Това, което говорихме с господин Цветанов, те ще направят координацията, евентуално среда в 11:30 по време на почивката в Народното събрание да направим среща в парламентарната група на Движението за права и свободи. По отношение на кворума и на работата от тук нататък на парламента, ГЕРБ поиска ли вашата подкрепа? Това са си политически поведени въпроси на различните парламентарни групи. Утре вие ще се регистрирате ли в залата? Нека тази тема да остане на Движението за права и свободи като поведение. Сега в момента, ако разкрием нашето тактическо поведение, ГЕРБ ще си направят свое тактическо поведение, пък на база нашето, така че... А как вие оценявате кандидата за конституционен съдия, който издига партия ГЕРБ? В среда в 11:30 ще се видим и след срещата ние ще обявим и нашата позиция. Все пак не е ли някакъв знак предварителен, че другите формации, мисли вие, не издигнахте друг кандидат, т.е. един кандидат, не е ли така? Да, да, към момента само на ГЕРБ, който един вид негласно останалите да подкрепят. Конституционният съд е много висок орган в държавата. Според нас би трябвало членовете на Конституционния съд да са консенсусни фигури, независимо кой ги предлага. И все пак ние искаме да носим нашата отговорност, когато се излъчват членове на Конституционния съд от Народното събрание.